И здравейте, хора! Днес снимаме клип, което ще опитаме. Дубайска паста. Аз не съм я пробвал сега, за първи път ще я пробвам. Охо! Вижте. Мале, брат, боли ма стомаха. Едно, две, три. Вау! Стойте! Топка! Чуйте! Топка е! Вау! Пати, вау! Хора, ако се чудите защо то не снимам на игри, това е заради нямам капкът и мох пизен. Нямам и за това не снимам. Дубайската паста. Крака ма боли, стомаха де. Боли ма стомаха. Нямам вода тук обаче. Събрех се. Парзалка. Така, едно, две, три. Намерих си парзалката. Ям си я. Вау. Хора. Ако съберем 63 лайка, не де, 60 лайка, ако се съберем, давам тази топка на giveaway. Аз не знам как се дава, просто ще я подаря на някой. Не, ще губам се, хора, не. То име е подарък от бяла. Е там грамота за най-полезен играч. Къде снимала е? Ево, това вижте. Топка с хади стойчков се видяха, ето. Грамотата. Ето я. И хора, от мен, чао!